Да се разхождат или ако се разхождат, не го правят толкова много, колкото са го правили в миналото. Големите писатели са имали навика да се разхождат много. Почти всеки ден наредил Балзак и кръстосвал с часове улиците на Париж, Чарлз Дикенс, улиците на Лондон, Достоевски, Санкт-Петербургските улици и така нататък. И какво се вижда? Техните градове говорят от страниците на техните книги. Или огромни описания. Дихов Учеджиев пише реката. Страници наред той описва реката, как се провирала там из някакви там върволици, шубраци и прочие. Чудесно, но това са едни поклон пред Дихов Учеджиев. Той е певец на страници. Няма нищо против. Неговият принос към българската култура. Но едно такова описание, дълго, подробно, така че то създава една много вярна представа за обстановката, е по-скоро указание за един режисьор, комуто предстои да пише киносценарий по реката. Но аз държа, че всеки средностатистически читател, и себе си слагам в това число, не считам, че съм не средностатистически, би прескочил някои от тия описания с цел, нали, по-бързо да изпита емоция, по-бързо да изпита вълнение. Сега, защо я говоря тия неща? По правило, приказката няма много обстановка, защото няма много описание, но ние вече направихме оговорката, че тук жанра е между приказката и разказа. Значи тук вече има чисто белетристични заемки. Поради което се налага всъщност да се каже каква е ролята на обстановката в тия приказки. Тя е подадена много пестеливо. Вярно, че може да се каже, че тя е почти жанрова характеристика за приказката. И тази пестеливост на обстановката в приказния сюжет не е откритие на Хари Марсови. За него съжаление. Това вече го има в детската литература. Но важното е, че авторката заявява своя стремеж да избяга от стриктната жанрова матрица на приказката. Още с заглавието. Казахме. Най-умна в гората е била совата. Това е гласът на гората. Така ли беше заглавието? Всички в гората търчали при нея за съвет. Край. Всеки знае как изглежда една гора. Вярвам, че тя сега се генно модифицира и може би ще се променя. Но когато тя каже това, това е напълно достатъчно. И обстановката се изчерпва. Има други приказки, в които обстановката изцяло се подразбира. Значи тя се съдържа не толкова в текста, колкото в жизнения опит на читателя. В неговия емпиричен жизнен запас. Друго, което е много важно, средата. Тя е основният антагонист, основният човек, основният източник на антагонистични действия, които действат спрямо главния герой, спрямо протагониста. Това не е ново. Накратко, само за да илюстрирам. Да поставя това, което прави Хари Марсови в контекста на световната литература. В разказа Лойната топка му пасално описва Лан, пред нахлуването на прусаците. Цари едно дълбоко според автора спокойствие. Но ето, че прусаците идват. Странна, непоносима атмосфера, сякаш някаква вонятия на шествието изпълваше домовете и обществените места. Влияеше дори върху вкуса на храна. Вижда се как средата се превръща в главен антагонист, главно противодействащо лице. Главен източник на противоположното действие, което ще роди противодействие. Приказките на Хари Марсови, основен антагонист е гората с всички опасности, които дебнат в нея. Особено силно е изразено в това в приказката Спасителката на гората. Тази спасителка според авторката е совата, която е най-умната гора. Катеричката не знае кой е взел нейното жълче. В гора или гасеница, гасеницата се противопоставя и на лъва, и на вълка, и на мечката, и въобще на всички животни в гората, но най-много на лисицата. Пазачът на мравките работници се противопоставяли на мравките води. В Кокошиум металното метлевето е показател противопоставено на реалния петъл. Всички тези персонажи са заемствани от средата, която е основният антагонист.
В резултат на антагонизма между тях, дори кокошката, която в началото се възхищава от петеловата показател, в края на приказката претърпява една абсолютно логично обоснована еволюция. А кокошчицата ситняла след него и също крещяла достатъчно високо. Така че металният петел по покрива да я чуе. Куткодяк, куткодяк, теб намерих мили пак. Куткодяк, куткодяк, теб обичам пак и пак. В началото тя се отнася с пренебрежение към своя роден петел от плът и кръв, заради това, че един фуклив, намахан, но метален мотопоказател петле се е появил на покрива. Типично женски подход, бих казал. Затварям скоро. Малко да освежим. Искам само да спомена няколко думи за познавателното значение на приказките. Значи една приказка, която не дава на малкият читател възможност да опознае света, тя всъщност не е приказка. Така че събитието в приказките, което представлява контекста, който откроява значението на основните понятия от живата и неживата природа. Ето как, например, се преподава на децата приказния урок за произхода на дъжда в Вятърът и облаците. Като вятърът се отдава на любимата си игра, да издува бурзи и после да духа, до него се доближава облаче, което му съобщава, че е пълно с вода, която иска да излее на цена. В разговора става дума и за това, че когато вятърът издухва един към друг два облака, между тях прехвърчат искри. И така нататък. Могат да се намерят много такива примери. Има две приказки, в които сънят е мотивацията на необичайните събития, а една проза, в която няма мотивация нито факти, фикция всъщност не е проза. Авторката избягва старателно, казва разликата между точната и почти точната дума и като разликата между светкавицата и светлата. Няма го това нещо. Има дори една слънчева люлка. Кой е виждал, аз пас държа, че никой от вас не е срещал в литературата, люлка, която да е от слънчев лъч. И така нататък. Ще се опитам да обобщя. За мен Хари Марсуи е рицар на една любов, любовта си към децата. Като редактор на нейната книга съм се учил на тази нейна любов. Нейните произведения светът оживява освен през погледа на нейните персонажи, така и през детския поглед. Всичко е предадено през тяхната призма. Това е едно можене, за което се признавам сърдечно, че на мен не ми е присъщо. Многообразна от към подходи и стилове, сбирката от приказки в книгата е чужда на рутината и схематизма. То може да се сравни с една симфония, през всичките части на която минава една основна тема, неизбежната за всяка приказка борба между доброто и злото, но изводите от тази борба проистичат ненатрапчиво от самия сюжет, а не са израз на умозрително привнесена дидактичност. Това би могло да бъде и финал, но само изкушавам се да кажа нещо друго. Значи, там, където имаме говорещи хора и животни, имаме антропологизация. Винаги става дума за едно разгърнато сравнение, за една аналогия, която много лесно от хумористична може да стане лирична, от лирична хумористична. Тоест, има едно росто между приказката и хумористичното повествование. Значи, авторката много леко и плавно, особено в своите стихотворни опити, преминава в хумор. И който е общувал с нея, знае как спонтанно тя римува и как спонтанно не разслива. Особено в римуване си произведения. И това се дължи на това росто между приказките и хумористичния жанр. Това е, което така иска да споделя с вас. Разбира се, радващо е това, че в израз на уважение към нея аз съм разглеждал много подробно и задълбочено нейните труди. Още повече съм работил от нея като редактор. И мога да ви кажа за тях много повече неща. Ще се задоволя да кажа само това, което казах. Ами, това е в общи линии. Сега нека все пак, това беше от Йовара, в едно сравнение на това културно обобщение с едно ядене. Това беше от Йовара. Някой ви казали алтернатива и ракета. А сега, след същото състояние, все пак давам думата на Радко Илдър, да прочете някакви текстове. До твой избор, само да се хора да изчуваме.
Добре. Хайде, например. Добре. Сатирата принцеса. Сапфировата принцеса. Някога, преди много години, на брега на морето се издигал дворец. Когато принцесата отворила прозореца на стаята си, тя виждала синето небе и синето море и цялата тази синева я изпълвала със щастие. Царят много обичал дъщеря си и изпълнявал и най-лекомислените й капризи. Постепенно тя така навикнала на постоянните му грижи и на свободния си живот, че и дума не давала да се издума, когато станало въпрос за омъжване. Сега обаче той за пръв път изобщо не слушал протестите, защото ако не се омъжало скоро любимото му чедо, рискувало да остане стара мома и да не го дари с така очакваните внуци и управители на обширни земи от царството му. Как ли не извъртала нещата принцесата, как ли не хитрувала? Само и само да се отърве от брачния гомот. Но царят не отстъпвал. Разбрала, че няма къде да ходи, девойката решила да постави непреодолимо препятствие пред бъдещия си жених, което да направи невъзможно поискването на ръката й. Тогава казал на баща си: скъпи татко, след като твоята воля е да се омъжа, аз не мога да я прикърша, но ако ще се омъжвам, искам поне да е за умен мъж. Но как ще разбереш кога един мъж е умен и кога не? Запитал царят. Никой не знае какво носи един човек в главата си. Много лесно ще узнаем това, татко, усмихнала се загадъчно принцесата. Този, който желая да се ожени за мен, ще трябва да ми донесе сватбен подарък. Но не какъв да е, а такъв, който сбира в себе си и морето, и небето. Ти сам знаеш колко много обичам синето море и синето небе. Царят естествено се съгласил и разпратил глашата й из цялото царство да разтръбят за волята на принцесата. А самата тя се затворила в стаята си, отворила широко прозореца си, за да вижда по-добре от него синето на морето и небето, слети в едно на хоризонта и уж зачакала в деня, в който някой мъдър мъж от царството ще вземе тази синева и ще я положи чинно в нозети под формата на чуден и невероятен подарък. Но честно казано, изобщо не вярвам в такова чудо. Не един и не двама били принцовите, които запристигали в красивия дворец на брега на морето. Идвали и от най-отдалечените и близки кътчета на тяхното царство, пристигали от далечни царства и предели. Един е донесъл вода от морето, друг сметва, че една рисунка на море и небе ще му осигури място в нейното сърце, а трети дори се изхитрил да й донесе един най-обикновен рапан, с който да слуша шума на прибоя и пулса на влюбеното му сърце. Но принцесата само се смеяла и тутък си побягвала навън, когато пазачите извеждали от нейните покои поредния умърлушен кандидат жених. В началото царят наблюдавал сцените с любопитство, но колкото повече време минавало и любимата му щерка оставала без съпруг, толкова по-дълбока била бръчката, която прорязва